Нашите момчета са това. Здравейте, момчета. Здрасти, начало. От четвърто сме. И защо снимате? Здравейте! Снимат нас, не вас. Моля ти се, махай се на Седи това си, снимите. седи долу. Махай се там. Седи долу. Седи долу. Седи долу. Не ни снимат бе. 6-2 на 105. Елата тук при нас. Сядай долу. Сядай долу. Сядай долу. Махайте то, че е чупа. Тук в кръглото. Смирен. Ходите да ме снимат ли? За какво че ми се... Слушай ме малко, слушай ме, не ми повишавай тон. За какво? Защото аз така съм ти казала, млъкваш. Не можеш да ми прати нищо. А Млъкни, махай се е чупа. Кай се е чупа. Млъкни. Махай тази камера. Чуваш и какво ти камера? Ева камерите му. Добре, ма за какво да кажеш? Защото не снимат нас, не вас. Вас, вие сте слушай, дължи, бе, ама за човече. какво той трябва Нас по-тока снимат, да вас ми не ви снимат? снимат, нас не снимат. Български разбираш Така. ли? Дайте си документите. Ара стига, бе, да не сме пробили човек. Документите да си дадете всички. Махай тази камера, че се е чупа. Валя от Анасов, от 9-то Така, не ми дръж такъв тон и внимавай как се държиш. Мога да правя Така, за момента е съвет. Валя, Продължиш да се държиш така. Ще се поставят балезници и се постараем да не ти хареса, разбираш ли? Разбираш Разбираш ли? Внимавай, не ме бутай в гръб, не ми обяснявай тук, не ми му трей, защото ще съжаляваш за това нещо, казвам ти. Така, в началото ти... Аз ще му да маха тази Казах ти нещо, аз искам Не да ми трябва. млъкнеш. 5 човека са ромите, почнаха с камерите, пияни са, псуват. Млъкваш и приключваш Всичко е пълно в темата. бири. Тук затова ми трябваше един патрул. Целя си в кръв, бе, човек. Какво си в кръв? Аз съм целя в кръв. Ще те заключи след малко. Аре, млъкни, Ще те заключа след малко. бе. Разбираш ли? Ще те заключа. вчера дойдех Продължиш ли да се държиш по Ама този той начин? няма право да Ще ме те снима, заключа. че. Махай се, бе. Разбираш ли какво ти казвам? Казах ли Ще те аз заключа, ако продължиш. Аре, млъкни, бе. Да си дам ли ръцете да ме заключиш? След малко и без да си ги дадеш, ще те заключим. Аз ми старши, заключи. само Ще те да се заключа. попитам нещо. Дава ти се много вече карт бланш. Успокой се малко. Какво? Не виждам да се оправяте. Успокой се. Кири бе, Васко. Успокой се, казвам ти. Млъкни, защото ще пием, бе. Млъкни, Кири бе. бе. Казвам ти. Ще отидеш в районото последния Млъкни, път. бе. Човек, Последния да ме път. дигате, не Ама ме нека плашите. си снимат. Последния път помниш. Ама не ме плашите, Аз малка му, не искам да те заклевам плаша. се. Аз не искам да те плаша. Аз не съм плашил. Аре, млъкни, бе. Дръж се Ама виж, нормално. как снимай тук. Дръж се нормално. Дръж се нормално. Казвам Слушай, ти. какво ти говорим, се защото по-адекватно. прекаляваш. Пусти бирата долу и изчакай да приключи проверката. Добре, да. Дръж се нормално. Никой не прави нищо. Какво се случи тук? Еми да Казвам ти. знам, идва старши тук. Пие ми си, човек. Никой нищо не е Казвам казал. ти. На обществено място, не може да се пие алкохол на обществено място. То ти е правилно. Нищо не Няма прави. лична карта, Нищо псува не тук, сме вика, без направили. съмнение. То. Моля, Отива в район. нека- Айде, спрай се. Моля го, Спрай се. старши. Аз дължи зад. Моля го, старши. Старши. Ти го ще опити следващия. Тихо. Тихо, добре, тихо. Аре, млъкни, бе. Представя тук. Казах ти. Добре, бе, Няколко питай, пъти. тук Ма да някой можеш. бие ли те? Какъв ти е проблема сега? Значи няма смисъл, старши, свали му белезниците, нищо не ти е направил. Чуваш ли ме, старши? Давай си егенет. Можете да отпалиш белези. Не. Презенци няма как той е задържан. Пиша. Ама друго, бе, начален сме направили нещо. Да, ти си направил специално. Нищо не съм Няколко пъти те преупредих. Няколко пъти. Ама за какво ли се нася, бе, човек? Така. Идва цесар, шо Значи ти всеки път, в който пиеш алкохол, си трагедия. Всеки път, в който си трезвен, си най-добрият човек. Всеки път е така с теб. Всеки път. Трябва да заключим, защото нарушаваш обществения ред, защото нямаш документи, защото седиш, псуваш, агресивен си и така нататък. Аре, 50, млъкни, бе. 30. Млъкни, бе. Мани го, Ще старши. окачваме. Старши, мани го, бе. Старши. Старши, мани го, бе, човек. Мани го, бе, старши. Не. Момчета, айде, Прекалено много знаете. айде тихо. Давай си ти егенет. Всичко наред, едното лице е задържано. След малко ще докладваме, не са необходими повече сили. Личната ми карта е признана. Добре. Знаеш, че ние не сме такива хора, не сме лоши, не сме убийци. Човек, махни сега извършваме проверка. Стига, замълчи малко. Чета, тия бири ги изхвърляте и изчезват от тук. След малко Не, няма след малко, не, няма. Там на денонощно. Къде? Е, там отсреща. Така, имаме ли И още... си пием, старши. Пий си, много ясно. Тук в парка няма да стане. Ако не съм тук, ще съм там. Ходи там, добре. Пием си. Отиваме на гидонощ. Но получим ли сигнал и се върнем отново, ще нощувате в районното. Значи, старши, аз ще там съм отсреща. Аз ти казах, ти преценяваш. Знаеш, че не съм проблемник. За кого ме затворите сега? Защо беше нужно да се правиш неинтересен? Ама, не виж как ме снима. Аз 1000 пъти мисля, че ти повторих, че той снима нас и нашите действия. Не тебе, не брат ти, не е абсолютно никой от твоята компания. Това не е окей, разбираш.